Една история, която носи толкова много в себе си, ще ви разкажем заедно с правозащитника Галина Лачева. Добро утро! Добро утро на всички! Преди да тръгнем към нея и към другите подобни на нея, нека да разширим обхвата им. В края на делничната част от следизборната седмица, как подредихте мислите си в сферата, в която действате, правата на човека? Какви са усещанията ви? Нека преди отговора да добавя гледната точка на Amnesty International, които ни представиха годишния си доклад тази седмица. Доклада за състоянието на правата на човека с предупреждение, че светът навлиза в опасна фаза, в която международното право, мултилатерализмът, гражданското общество са под засилен натиск. От 2025 година насам се засилват авторитарни практики, потиска се несъгласието. Влиянието на държави и корпорации, които подкопават установения международен ред, отчита организацията и призовава държавите да се противопоставят на тенденцията, вместо да я толерират и да защитят правата на човека чрез активни действия, не чрез умиротворяване. Докладът обръща специално внимание на България в контекста на глобалните тенденции, с проблеми като натиск върху свободата на медиите, включително съдебни дела срещу журналисти, опити за законодателни ограничения, както и враждебна среда за гражданските организации. Подчертават се сериозни проблеми с насилието над жени, дискриминацията срещу роми и ЛГБТИ хора, както и случаи на принудителни изселвания. Отбелязват се и дефицити в защитата на мигранти, бежанци, хора с увреждания, възрастни хора, като се изтъква, че институциите често не осигуряват реална и ефективна защита. Галина, всъщност много от споменатите теми са пресечни във всичко това, което правите вие през тези години. Подобни ли са усещанията ви? Абсолютно се припокриват, макар и от различен ракурс. Аз мога да говоря от гледна точка на активистите, на хората, които като доброволци се борят за социална справедливост, без да имат някаква институционална власт или икономически привилегии, чисто човешки подбуди. Категорично се припокриват впечатленията по отношение на потъпкването правата на най-различни уязвими групи, както стана дума на жертви на домашно джендерно насилие въобще, мигранти, лъгвата хора. Това са действително уязвими групи, спрямо които нашата уж демократична държава би трябвало да има категорично осигурени защити и гаранции за човешките права и свободи. Но фактите показват друго. Връзката ни сякаш не е идеална. Мислите ли, че едно преместване в пространството, намираме ви в Пловдив, вероятно, нека това да кажем на слушателите, това е причината да нямаме възможност да говорим в студиото. Ако сте схенцери, премахнете го, нека да е нормален телефонен разговор, за да могат слушателите ни да чуят наистина добре това, което искате да им кажете. И така, нека да тръгнем преди историята и към това. Какви са очакванията ви в тези дни, в които страната ни има вече оформило се категорично управление? Нямам високи очаквания от настоящите управляващи, т.е. предстоящите управляващи. Тези, които ще бъдат парламентарно представени, не са дали категорични заявки за разрешаване на проблемите, които набелязахме в началото на разговор. Мога само да се надявам на някаква гражданска енергия, която да ги потисне да вземат необходимите мерки, доколкото въобще са с подобни нагласи, да не ни оставят като гласове в политическа пустиня. Благодаря за това, за тази надежда. Нека с нея да разкажем историята на една 47 годишна жена, която има нужда от помощ, а не от отстраняване от държавата ни. Вероятно става дума за Марина Тарамонова. Да. За жалост е вече късно за нея. Тя беше депортирана преди няколко дни. Опитахме се да сезираме като активисти обществеността, защото тя се оказва един от хората подложени на
бездушно чиновничество ли е, корупция ли е, или двете. Нямаме властта, за да разследваме казуса и да разберем наистина. Но тя е човек, който известно количество години пребиваваше в България като руски граждан, избрал да избяга от политически потисническия режим в родината си и да се засели тук с семейството си. За жалост са се случили раздори в него и един ден тя се оказала изоставена от съпруга си, който е взел трите им дъщери, едната от които непълнолетна и без изобщо подадени документи за развод, без подписи и така нататък, тя се оказа абсолютно безпомощна и в един момент се озовава в център за настаняване на мигранти, така наречен специален дом за временно настаняване на бежанци, де факто затвор за хора пред депортация, и не е успяла психологически силната да осигури удължаване на документите си за престой и съответно без да се отнема родителски права, без да са взети предвид нейните сигнали за домашно насилие, тя беше депортирана. Опитахме се поне на летището да се засечем с нея по някакъв начин, да й окажем поне емоционална подкрепа, но и това и беше отнето. Заблудени бяхме от гранична полиция, че би минала тя през чекин. В крайна сметка по някакви преки маршрути се катили направо на самолета. Дори не успяхме да уверим, че не сама, поне в мислите ни и надеждите, че някакси ще оцелее този абсолютен акт на откъсването и от децата и невъзможността изобщо дори да е в една страна заедно с тях. Заедно с правозащитника Галина Лачева вървим по стъпките на хора, които имат нужда от защита, но получават изпращане обратно в държавата си, в конкретния случай на Марина Тарамонова, за която ви разказа Галина, в една държава, където всичко може да се случи. Обърнахме се към Държавната агенция за бежанците с въпросите на какво правно основание е разгледан случая на Марина Тарамонова и дори включен ли е в него рискът от домашно насилие и преследване заради украинския произход. Тя е върната в Русия. Какви са правата на непълнолетното и дете? Какви мерки предприема Агенцията за защита на детето при депортация? Предвидила ли Агенцията за бежанците възможност за предоставяне на временен или алтернативен статут, докато се изясни ситуацията? Какви са в подобни случаи гаранциите за достъп до правна помощ, възможностите за обжалване на евентуално решение за депортация? Агенцията не просто не отговори на въпросите ни, те нито веднъж при многократните обаждания на стационарния и на мобилния телефон на човек от прес-центъра, с когото имаме контакт, не вдигнаха. Галина, говорили сме, може би преди, ако не с вас, с други ваши колеги от този сектор, за това, че сякаш случаите, в които отношението на страната ни към хора, които трябва да бъдат върнати в Русия именно, е много подобно. И обикновено тези хора наистина се оказват лишени от защита и лишени от обективно разглеждане на случаите им. Има ли други подобни истории около вас? Определено има проблем с бежанци от Русия и не само от Русия. Като споменаваме Държавната агенция за бежанците, наблюдава се някакво системно поведение, което ни води на мисълта, че по-скоро трябва да я разглеждаме като агенция срещу бежанците на този етап от нейното съществуване. Специално за случая на Марина Тарамонова
ние имахме възможност да научаваме и пряко от нея, единствено благодарение на превода и по-прекия контакт от страна на друга бежанка, която стана известна в българските медии, руската театрална режисьор Ирина Дмитриева, която беше разделена също от нейната дъщеря. Разгледаха се делата им отделно и по някакво чудо сякаш, за разлика от статистически разглежданите други казуси на руски бежанци и дисиденти, тя все пак получи статут. Тя ни помагаше с превод в комуникацията по телефон с Марина, но и тя самата изстрада страшно много и както стана дума, тя е театрал, в момента работи в ресторант, дори не може да е заедно край приятелите си в София. Въпрос на борба за оцеляване в условия на брутална политическа репресия в родината, която и се е наложил да загърби. И това се вижда от новини за нейни колеги там. По сходен начин разделянето на семейства, което се оказва, че е нормализирано тук по отношение на бежанци. Казус на Алекс Бачински и съпругът Андрей Саром от Беларус, които са разделени и на един е дадено убежище, на другия не. Понеже на едното място имало война, на другото нямало война, но всъщност като куир семейство не се взема предвид, например, че в Беларус бе въведен закон, който криминализира куир хората. Де-факто той също е уязвим. Друг човек, с който поддържаме вече 5-та година връзка с надежда, че най-после ще може да се събере с децата си и да се грижи за тях. Саудитския журналист и дисидент Абдул Рахман Ал-Халиди, той също беше сред хората, които ни помогнаха да разберем за Марина Тарамонова, защото беше преместен от СДВ, Бусманци в Любимец и там се засече с Марина. И той самия изключително сърцераздирателно реагира на нейната депортация. Той самия вече 5-та година е жертва на транснационална репресия. Саудитските власти дърпат някакви конци тук и използват България като затвор за свои дисиденти, демократи, хора, които би трябвало да съдействат на демократичната общност най-активно, а в същото време са третирани сякаш престъпните без престъпление. Това са малкото казуси или друго семейство, като говорим за разделяне на семейства и неосигуряване на грижа. Сега сме във връзка и с една майка от Сирия, която е тук с трите си деца, отново в Любимец. Едното е с инвалидност по рождение. Чурим се как да им изпратим поне плодове, хранят ги там с помия и някакси да им даваме надежда, че има шанс да видят, що е то демокрация на наша почва. Много трудни истории, които са толкова далеч, вероятно, от повечето ни слушатели. Някои от тях, може би, по някаква невероятна случайност са се сблъскали с подобен случай. Може би са чули и други разкази в програма Христо Ботев, които сме правили преди това. И от всичко, което ни разказахте до тук, не можем да тръгнем, да оставим този разговор, да го приключим с надежда, за съжаление. Може би има някаква надежда посредством намеса на Европейския съд по правата на човека, но и това е много относително, защото се увеличава непрестанно броя на осъдителните присъди в България по отношение на нарушени човешки права и на мигранти, на бежанци, дисиденти, на уязвими групи, най-различни, за което данъкоплатците плащат ли плащат санкциите, а лична отговорност никой не е поел и сякаш липсва политическа воля това да се осигури, да се гарантира. Имаше такива намерения сред
сред кандидатиралите се част от политически формации. На последните, тези, които спечелиха, на практика не дават такъв знак. Така че не е особено оптимистична дори в това отношение ситуацията. Добавяме 3 от организациите, които се грижат за хора, попаднали в подобна ситуация. Солидарния кръг "Не си сам", не си сам, не си сама, солидарност с мигрантите в България, "Храна, не война", София. Колегите ви вероятно влагат не просто времето и усилията си, но и много емоции, много тревога във всичко това, което правят. Какви са разговорите ви и през последните седмици, особено сега в тези няколко дни? Говорим си много по отношение на въздействието, което ние бихме могли да имаме в свръхнеовластена и по-скоро безвластена ситуация, дори в ситуация на това активистските дейности да се криминализират по един или друг начин, усилията ни да бъдат заглушавани, потушавани по най-различни начини. Както споменах, например, по отношение на Марина Тарамонова, дори ни беше дадена възможност ние да я помахаме за сбогом и да изразим солидарност. Възпрепятстват всячески проявите. Има в рамките на самите институции и вътрешен расизъм, дискриминационни нагласи, които не са отчетени сред служителите, но и самите институции и правилата, по които действат, можем да четем изцяло като бездушни. Опитваме се чрез международно сътрудничество, трансгранично, неинституционално, по активистка линия да осигуряваме някакъв тип емоционална поне подкрепа, логистична подкрепа, да се чуваме и да поддържаме духа на хората, поне с помощта на интернет, да им пращаме някакъв тип продукти на тези, които са затворени в закрити центрове, бежански и каквото по чисто човешка и хуманитарна линия можем да сторим, благодарение и на вас, да огласявам ситуацията и да се надяваме, че хората, които не са наясно какво се върши институционално от тяхно име, като граждани на тази страна, могат да разберат, да вземат отношение, да се присъединят към тези движения за солидарност с уязвимите по един или друг начин. Благодаря ви за всичко, което ни казахте. Правозащитника Галина Лачева, което се надяваме да чуем скоро отново с още думи, защото понякога дори недобрите телефонни връзки правят чуването на трудните истории още по-трудно. Благодаря и аз.